Гледайте и се учете. Големите трикове. Това трябва да се прави при ето това. Гъняли. Добре, малко пещата. За сега. Пусна Barbarian Hunt. Щом пусна Barbarian Hunt, вие пускате Skeleton Army. Но Бомбър отблъсква Skeleton Army. Това е лошата част. Пускайте Inferni Tower, ако идва други. Влезна ли във водата? Трихълковете са и тези. Ако те идват към вас, пускате X-Ball. Ако имате епики. Пускам се в YouTube. Това заби. Но сега е по-бързо и по-лошо. И ще ни пребият. Пускаме луичка и бомбър за всеки случай. Защото те удрят само луичката, не бомбъра. Ама там е меко. Луичката облъсква атаките им. Пускаме Hog за всеки случай, ако нещо някой не удари. Той ще ги удари и ще успее да хване. Не трябва да се пуска само бомбър. Ето това е лошата тактика за него. Пускаме Inferni Tower като Tower на принцеса, но е малко по-странен. Трябваше да пуснем X-Ball. То не само може да е друго. Това е по-лесно за правене. Това може да стане само при един смисъл. При моя. Пуска се Skeleton Army за всеки случай. Ако не искат да ви бият. Готово. Това е най-лесният начин да победите тези. Той има ганг. Гоблините генг. Но може всеки да се оправи. Пускаме Hog Rider. Нищо. Има и още. Спокойно. Що? Нищо. Има си се крачка.